куртувам най-стария български диалект и пишем с латински слова. От 30 години имам предавани емисии на радио през Радио Темешвар и през вълните на радио се трудим да се опазим майки на езики. Исто тъй, румънската телевизия му дала прелегата, възможността да се опазим езика и да представим традиции, обичаи и хора, съд какво ти палкенско. ВМРО на Тодор Александров и на Ванчо Михайлов никогаш во ниеден документ и во ниедна конотација не се изјаснија во прилог на македонска нација, македонски јазик или македонска црква. Тие зборуваа за политичка автономија и затоа беа наречени автономисти, меѓутоа со бугари во неа. Няма знак за равенство между език и книжовен език. Едното е родовото понятие, другото е видовото. Език, български език, включва историята на този език, диалектите му и тогава идва съвременната книжовна норма. Какво е положението с така наречения македонски книжовен език? Историята му каква е? Българска. Диалектите му са български. Да, той е прекодифициран през 1944 и 1945 година български книжовен език.